Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Malhacking.bg и с мен е... Здрасти! BigBook. Днес играем в един прекрасен сървър на Minecraft. Аз съм ютубър, както виждате. Ето... знаят много време. Ето аз летам. Ще ви покажем нашето хоме. Ето това е, чакайте. Това е нашето хоум. С него сме го правили лично аз и той. Ето. Ще ви покажем ларповете. За съжаление са два, защото сървър е нов и просто така се е случило. Това е ларп PvP. Ето. Ние вече играхме с ние още приятели. Тук е направено и това. Тук има това е LARP PvP, LARP Enchant. Чакай само, LARP Enchant. Ето го LARP Enchant. Възклицително, защото той винаги трябва да е на спална. Или някъде извън спална, направено такова като LARP PvP, обаче написано само LARP Enchant. И още други неща. Любо, кажи малко нещо и ти. Аз първо че имам адския меч и ако може да се стъпиш до мен да казва какво ще направя с едно прасе. Ето тук съм. Кона, няма как иде. Вижте какво правя с прасетата. Чай да спалим така. Вижте какво правя с прасетата. Направо ги кила, като за нищо стават. Ето, направо си взехме и пържол кима. Ето ги пържолите. Какъв е де? Нечетърности, освобождава 5, огън защита 4, отблъскване 2, прескочване 3 и огнен аспект 2. Това просто, ако ще го направите, едни 13 деймидж. Изчакайте малко. Извиняйте за това нещо, но... Хора, съжаляваме, той сега ще се върне. Няма да спираме да клипа на пауза, няма смисъл. Ето го тук е. Любо. Давайте. Дай си меча пак, че трябва. Да им покажа... Вижте моя меч. Неговия меч. Значи аз направо ще го прочита. Нечупливост 3, острота 4, огнена защита 4, отблъскване 2, плячкосване 3 и огнен аспект 2. Ето, връщаме му го. Да се живее. Дай ми меча, бе! Далих, че го бе. И добре, да не ви е харесал клипът, абонирайте се за мен, дайте повече лайкове. Бай-бай!